И новина от последните минути. Пътнически автобус туристи от Молдова се запали по време на движение на главен път Е79 край Благоевградското село Железница. Сега Миглена Медарова е на телефона. Добър вечер. Веднага питам, има ли пострадали? Добър вечер. За щастие на всички пътуващи пострадали няма. Става въпрос за 26 души туристи, които са пътували в пътнически автобус от Молдова. Връщат се от Гърция. Най-вероятно са били на почивка там. След като е станал инцидента, за щастие са реагирали изключително бързо и са слезли от автобуса. На място са повикани екипи на пожарната служба, които и в момента са там. От пожарната в Благоевград казаха, че автобусът е загасен, но има още довършителни работи по гасенето на превозното средство. Най-вероятно става въпрос за техническа неизправност в пътното превозно средство, но тепърва експертизи и това ще установяват. Инцидентът е станал в района на село Железница, преди тунела на село Железница на главен път Е79. Както казахме... Затворено ли е движението? Е загасен, но пожарните екипи продължават своята работа именно заради това и че автобусът все още не е премахнат от главния път. Движението се отклонява по обходен маршрут, което така създава допълнително неудобство за пътуващите, но за щастие пътят не е напълно блокиран и движението се изпълнява нормално. Миглена Медарова за инцидента, за който ви съобщихме, край село Железница по пътя Е79, горящ автобус. За щастие пострадали няма. Пътят се отклонява за пътуващите. Това е важна информация.